Я виж. Усеща, че е кисело Ам, изкочи. лимон? Изкочи. Лимона? Дай му Да го снима. в ръцете. Дай му на него в ръчичката. Кисело. Я хваща с ръцете. Мацука златна. Дай му в ръчичката. Собственик на капитала на ЦСК. Фирмата Лира Нямам вода. с внесен капитал 5 милиона 90. Мишлянка маничка. Представеният за актуален устав на клуба съдържа противоречиви данни от различни дати за Сега ще му хареса. Ще му хареса. Само докато говорих. съответствие между списъка на акционерите. Ай, стига. Няма повече. Няма да давам. Няма да давам. Няма да взякаш.